Диана, какво почувства по време на демонстрацията тук в семинара? Какви емоции се отвръщаха? Как стана така, че се получи смях и плач? Можеш ли да обясниш? Какво почувствах? Значи, много ми е трудно да формулирам по принцип чувства, защото съм се учила да потискам чувствата. Винаги съм смятала, че това е чувство за слабост. Да. Казваш чувство, признак на слабост. Или само съжаление или нещо? Да, ми е било много трудно да формулирам чувства. В случая какво почувствах? Значи почувствах, че все още има агресия в мене. Агресията е предизвикана от някаква болка, някаква гняв. Как искаш гняв, най-вече? Да. Какво ти казва, че има и потиснат гняв? Точно така, потиснат гняв имаше много. После трябваше да се представя човек, към който имам този потиснат гняв. Така, той се изплува сам. И по време на шокатинга, който направихме с тебе, тогава ли изтригнаха тези сълзи? Да. Значи първо беше смеха и аз през цялото време се исках да контролирам този смях, да не се смея като чувствах се истерично направо. Да. И след това пък обаче дойдоха сълзите, което безкрайно много ме очуди. Аз просто се очудих, че почвам да плача за нещо, което съм си мислила, че съм изчистила в някакъв начин, до известна степен. И също не можем да го контролирам, което беше много странно за мен. И в същото време усещах, че със сълзите си малко по малко аз се освобождавам от някакво напрежение. Така. И ми става като че по-леко и тази тежест, която беше преди в гърдите, някак се започва да се разсеява. Да се разсеява, да, точно така, да се разсеява. Като дойде в момента, в който вече ме олекна, спрях да треперя. Ти трепереш, да, не може да. И това треперене също не може да контролира. И в един момент просто всичко изчезна и аз останах спокойна. Да, можете ли да опишете това чувство на спокойствие на лекота? Просто е спокойно вътре в тялото, мирно и радост имаш ли лекна? Имаше и радост, да. Спомена, че Да, по-скоро лекота. Аз много ти благодаря, защото стана една страхотна демонстрация и ти се почувства благодаря. Не мога да повярвам, че го направя това нещо. Аз на още ме трудно да повярвам. Много благодаря. Много. Желая ти много щастие.